Здравейте, гледате клиповете на iStar Gaming България и това е матч между отборите на Италия и Испания в финала на Евро 2012. Както знаете, игра с Италия. За тях съм. Тук сега Роси добре изигра топката, обаче Пике беше по-добре играч в този случай. Фернандо Торес. Отборът на Испания наистина е в добра форма. Серхио Рамос. И какво ще направи? Подава на Андрес Иньеста. Шави Иньеста отново. Тук се опитах да направя нещо по-хубаво, да видим сега. Тук има Дуспа. Тук има Дуспа. Добре, Дуспата изпълнява Давид Вия срещу Буфон. Да видим кой ще победи в тази игра. Давид Вия шутира! И гол. 7-та минута гол за Испания. Давид Вия успя да вкара тази Дуспа толкова лесно. Буфон не успя да я спаси. Ето 0-0. Т.е. 0-1. Роси. Монтоливо. Касано шут! И гол! Италия се възвръща в 9-та минута. Страхотен шут на Касано. Много добър шут. 1-1. 9-та минута. Матчът доста бързо се развива. Серхио Бускетс. Шави. Т.е. Чави. Грешка. Иньеста. Тук отново Чави. Тъч. Опа, грешка тук на Челини, но после успя да се овладее. Де Роси, Монтолио. Роси. Сега Пуйо. Не видим какво ще направи. Пуйо подава на Чави. Тук успяхме да вземем топката. Мота сега. Пирло. Един много добър футболист. Секунда само. Балтели. Ще усложня местата на Касано. Първата ни смяна в 20-та минута. Сега да видим Фернандо Торес. Шут. И много лошо. Сега да видим Балтели, голмайсторът, какво ще направи. Ето го. Марио Балтели. Роси. Ето тук Роз, да видим какво ще направи. Намира Монтолио. Отново към Роси. Комбинират много добре двамата в наказателното с шут. И Касиас не направи нищо, защото не трябваше. Просто беше извън очертаята. 23-та минута. Матчът е равен. Де Роси. Балтели сега. Шут на Балтели. Много добра намеса на защитника Пуйо. Отново Балтели. Шут! Касия спасява. Много напрежение има пред вратата на Испания. Монтолио. Маджио. Маджио сега. Давид Вия успя да фане тази топка. Шави Алонсо. Фернандо Торес. Сега да видим. Тук да видим какво ще се случи. Страхотна намеса на Буфон. Страхотна намеса на Буфон. Мота, Монтоливо. Роси. Роси сега надбягва. Пике подава на Балотели, но Пике го блокира този път много добре. Шут на Пирло. Не беше много хубав този шут.
Топката попада в Мота. Той към Роси, а Роси към Монтоливо и той към Балотели. Да видим сега Балотели. Намира Роси, отново Балотели. Шут на Балотели и гол! Марио Балотели. 35-та минута гол на Марио Балотели, дами и господа. Наистина много, това беше много трудно. Не знам точно как успя да го вкара, но Италия води. Страхотен матч се получава между двата отбора. Все пак финала на европейското. Андреа Пирло сега. Мота към Монтоливо. Мота. Марио Балотели сега. Намира Роси. Той обаче намира Монтоливо. Шут! Шут! И греда! Каква греда! Топката е в Шави. Фернандо Торес. Да видим сега дали ще има възможност за контратака на испанците. Тук Андрес Иньеста. Добре се успя да се намеси. Финт на Андрес Иньеста. Но Буфон много добре се намеси. Успя да блокира пътя. Роси. Тук има нарушение срещу футболиста на Испания. Пике ще изпълнява този удар. Тъпката попава в Магио. Роси. Марио Балотели. Роси, давай тиче, бе. Шави Алонсо и това беше първото по време от матча Италия-Испания. 2-1. Наистина много равностоен матч. Харесва ми как играят повечето от нашите футболисти. Марио Балотели. Да видим какво ще направи. Шута Марио Балотели! И къси я спасява. Де Роси. Центриране. Какъв шут на Де Роси. Не, това не беше Де Роси. Корнер. Пирло. Глава. Много близко беше. Но не успя да вкара гол за неговия отбор. Сега испанците се опитват да атакуват, но не успяват. Шут на Фернандо Торес, но Буфон наистина много добре реагира и успя да фане тази топка, без да се затрудни много. Марио Балотели. Шут на Марио Балотели и Касиас отново невероятно спасяване, просто не мога повярвам. Отново повторението шут. И Касиас успя да го спаси, много добре се представи. Раночия успя да атакува този път, но неуспешно. Попадение сега Роси. Той е открит. Пуйо се намесва и Пике също. Чави опитва се Мота сега. Марио Балотели. Де Роси успя да вземе топката тук. Тук има нарушение за нас. Мота. Андреа Пирло. Шут на Пирло, но Фабрегас мисля, че успя да блокира неговия шут. Много добре играят италянците този матч. Ще дадат всичко от себе си, за да победят.
Марио Балотели. Шута Марио Балотели. Какъв пропуск, просто не мога да повярвам. Много беше добре. Монтоливо. Намира Марио Балотели. Сега Марио Балотели надбягва по Йо. Не успява всъщност. Подава на Де Роси. Шут на Де Роси. И Пике блокира с неговият крак. Има корнер. Пирло. Центриране. Роси тук. Шут. Страхотно спасяване на Икер Касиас. Де Роси взима топката на Фернандо Торес. Тича по крилото. Центрира, но никой не го намира. Шут! Толкова близко беше до вратата. Наистина супер шут беше това. Пирло. Пирло шутира и гол. Андреа Пирло успя да се разпише специално заради финала. 79-та минута, 3-1 за Италия. Страхотен матч се получава между тези два отбора. Андреа Пирло, невероятен футболист. Роси надбягва Пике. Шут. Мота страхотно надбяга футболистите. Роси шут! Де Роси шут и гол! 10-та минута. Де Роси. Просто невероятно. 4-1 Испания. Просто са пред загуба. Италия ги размазват. Шут и гол. Шаби Алонсо няма смисъл да се радва толкова много, защото наистина много добър гол беше това, но Марио Балотели шутира. И това е. Благодаря, че бяхте с мен, благодаря, че гледахте този клип. Надявам се ви е харесал и до чуване.